Аз много обичам. Ей, тук да идете с Митко. Да. Много хубаво, аз много обичам. Обичаш. И това са, и сладко много обичам, да. Обичаш, като ми дойдеш да помогнеш. Аз защото хроничната дископатия и не мога да такова да нося. Доктора ми е забранил просто, иначе няма проблем, аз ще ви помогна. Ама ето сега примерно това броканка с трошийката, мога да го извада, защото много обичам трошия. Иначе обичаш да се хапваш, добре? Да. Я, Юле, ела да го занесем тук багажа. Не мога да се обясня, да се остави другата жена и да дойде тук. Иринчето така разпясна и хубава жена. И так, къде си, бе? Ма къде си, бе, човек? Майка ти дойде, бе. Ма каква работа? Кажи на Бой да те пусне, майка ти дойде, аз тук съм какво да правя, бе, човек? Еми, той тебе тук дойде, звъна на вратата и дойде. И я ми го дай по телефона. Ало? Абе, Митко, какво е той? Каква е тази работа, бе? Да не знам аз къде се намираш. Ще отивам, звъня на Иринчето и тя ми казва, че ще се оставили и че ти се изнесъл от къщи. Идвам тук и те търся. Тя ми даде адреса. Може ли такова нещо? Поне един телефон да беше вдигнал, бе. Какво, майко? Какво е той нещо? Така ли съм те учила аз? Как така скарахте се, бе? Такава свясна жена имаш, скарахте се. Знам аз за какво сте се скарали. Пред мен е свясна. А пред тебе не е свясна, нали? Дошъл си тук в този бардак с ума момичета, момчета в едно жилище. Ма как да не е, бе? Ма как да не е бардак, бе? Може ли такова нещо, бе? Толкова хора да живеете. Какво не е бардак? Я да се връщаш тук да се разправяме и след малко и баща ти ще дойде. И татко, че ще дойде. Много се притеснихме. Така като гледам майка му колко е бойна, май до вечера ще яде шамарите ми така. Внимавай, само да не започнем да се смеем, защото го умеем. Будо нападаме ефира, за да вирасем, каквото ни се полага да взем. Внимавай, и само да не започнем да се смеем, защото го умеем. Будо нападаме ефира, за да вирасем, каквото ни се полага да взем. Тук сме за наградата, не питай защо. Чакай да видите кой ще бъде номер едно. Браво. Вярвам, че станаха много. Браво, момичета. Да. Много ми харесват. Просто супер са, идеални са. Истински професионалист. Ще препоръчам на мои приятели задължително и изникне ли ми още веднъж такава работа, задължително ти си първи на линия. Много ти благодаря. Аз ще тръгвам, обаче ти се оправи тук. Само събирам нещата и аз идвам. И добре? ще ти изпратят долу. Айде, чао. Нещата вече ми се получават. До сега подхождах малко плахо, но клиентите ме харесват. И съвсем скоро ще се прехранвам само с това. Защото го умеем, будо нападаме ефира, за да вирасем, каквото ни се полага да взем. Какво правиш тук, бе, Поли? Емче, къде, Мари, моля? Не знам къде е, може би е в склада. Стига, бе, нямаш ли достоинство и самочувствие. Ма не искам да говоря с него, тръгни наистина. си. Не мога, искам да се уточня с него, искам да говоря с него. По-добре, бе, Поличка, стига. Виж как те унижава. Не искам да говоря с него. Не дей, ходи си. Добре, тук. Дошла съм да те видя теб, искам да говоря с теб. Какво да говорим? Не знам, ме изгони. искам да се разберем, да се уточним. Къде отиваш? Да говорим. Ела, наистина искам да говоря с теб. Не, ела с мене ти. Аз си казах, че съжалява. Ето, че дойде. Всички са еднакви, много са ми ясни. И реши да се възползвам. В чужди ръце потърсил си близост. После се връщаш последния влак. Забравям за теб, но имам ли избор? Нямам ли избор? Щупено, трудно, неписен в страх. Боби, може ли за малко? Кажи ми ти. Трябва да се тръгна. Чакай, човек. Стига. Излезли с много успешна работа. Много успешна работа, човек. Знаеш, че съм сам днеска... Това тази глупост. Знам, обаче работа не е отложена. Нашите са дошли в апартамента. Ей сега Кока, че ми звънна. У нас също?
Да. Вече, кой ви послал там? Сега колко ми звънне, казаха, че са дошли. Трябва спешно да се тръгна, съвсем сериозно. Добре, те вече са там, вашите няма да избягват, човек. Да, няма да си познаеш апартамента после. Няма да спозна апартамента, моля ти се, човече, казах ти нещо, бе. Дай да свършим тази работа, човек. Идваш ми по-рано, правиш ми някакви неща, които ме дразнат, ти казах 5000 пъти. Едно ще правим всеки път. Омързваме от неговите мишлотини. Мама била дошла. Падане на 5 години, какво като дошла мама? Да, затворим се телевизия, защото мама е дошла. Помни за какво става просто, човек, аз не мога да се оправя, момче. Един път имам нужда от тебе, когато съм сам и ти почваш пак с твоите шерети. Отиди свършиш работа, приключваш, ставаш и си тръгваш. Повярвай ми, искам да се върши работата. Но просто така стана сега. Добре, моля те, остани нормално си свърши нещата, няма да избягат вашите. Искаш всеки път някакви оправдания такива, не е толкова спешно, човек. Къде отидете, момче, бе? Момче? Къде си, бе, момче? Оле, какво на лошо мириш? Какво е той, бе? Защо на толкова лошо мириш тази стая? Ами това от порчето. Какво порче, бе? Ето го, ето го. Чакай, че той се изпива. Неща да ми го показваш. На мен и те спорове, знаеш колко кокошки ми изядаха. Не. Бе, неща да го виждам, бе. Защо? Ма как може пор да държите вкъщи, бе? Каква е тази стая сега? Кой живее тук в тази стая? Еми аз с Митака, това е тук на камака, а това си е неговото легло. Оле, защо е разхвърлено, бе? Вие ни перете ли тук, ни шетате ли? Къде са дрехите на Митко? Ето ги. Той... Това е неговото. Ма защо е толкова разхвърлено? И той ли е на Митко? Да. Какво е той разхвърлено нещо? Може ли такова нещо? Вие не се не перете дрехите, бе. Как ще не ги переме всеки ден? Оле, гледай, моля, че са. Хубава работа тук. Чакай, че се звъни. Кой звъни сега? Да видим, сигурно Митко ще. Митака е, да. Митко ще и сигурно. Сега ще му отвори, не идва. Сега да видиш. Викторе, пристигаш ли? Пристигаме в тая София. Защо се забави толкова много? Няма къде да паркирам. От 2 км мъкна. Момче, помогни на Виктор с багажа. Аз съм тендоводинична, не ме държа сърцето, не мога. Той каза верно, той каза, че не може да вдига. Чувал съм какви ли не истории за хората от провинцията, то дори самия. И аз съм от провинцията, обаче тия на Митко, родителите просто ме разбиха. Добре, сега ще ги на... Идеално. Кексове, баница сме донесли, да. Добре, Викторе. Добре. Юле, вземи майко тези неща и ги сложи там. Къде да ги сложа? Тук някъде ще видим на къде ще ги приберем в хладилника. Да видим кое на къде ще наслагаме сега. Какво е това, бе? Може ли такива работи? Да не си на мокра ризата. Него, махай го. Добре, ама аз да не си на мокра ризата. Вече... Исках да измия чините малко. Ма Юли, пък и ти тая престилка. Къде я намери, бе, майко? Отдолу беше. Ма тя не е за слагането и нещо. Как може... Да слага нещо за ядене, че съм гладен. Дано Митака да се тръгне по-бързо, дано бобката да го пусне, че тук ще изперкам с тия хора. Обещай ми нежен да си, но и малко груб. Ще ми помогнеш да се започвам. Ти до вечера ще дойдеш с мен в клуба. Тази вечер няма да много миличко. Защо? Разбрал съм се с моите приятелчета да излизаме. Добре, не съм се виждал отдавна с тях. Хубаво ти излезе с тях и после може да дойдеш при мен в клуба. Аз много ще се радвам. Не знам до кога ще се забавяме. Пък искам да се видя хубаво с тях, че вече ми се разсърдат. Всеки път ги отбягвам. Не знам какво ще решим. Ще се чуеме, ще решиме нещо, ще се видиме. Айде. Айде, чао. И сякаш в тъката на времето се бе отворила вратата и на времето спомените търсе. Едни други границе, годините стават си, що Нищо. Аз ще тръгвам. Хубаво. Да видим къщи. Да, ще се видим.
да я заведе в склада и да... просто нямам думи. Как може да му се върже? Здравейте. Кои сте вие? А ти коя си? Аз живея тук. Тук живееш, при тия момчета. И момичета? Да, ние сме... Да. Как живеете тук така? Толкова много момичета, момчета, заедно с тия момчета. Как живееш тук? Майка, че знае ли, че тук живееш? Кой ви пусна? Как влезнахте? Едно голо е тук, едно момче. Голо тук се разкарва, то напусна. Коко! Коко! Викторе, колко яйца искаш да ти опържа? Какви сте хора, бе? Купах си пусна. Добре. Сега ще... Че това са на Митака, майка му и баща му и сестра му и цялата рода са дошли и ще го вкарат в правия път. Аз ще го оправя. Той нека да дойде сам. Нека да дойде. Ще видиш колко го чака Митака. Добре, ами аз ще ходя на фризьор, така че излизам. Не. Ти нормално ли си, бе? Къде ще му оставиш? Как ще му оставиш само с тия хора, бе? Абе, ти знаеш какво става, бе, човек? Тука идват, отварям вратата. Такива турби. Ама вика, взимай, носи. Не знам си какво. Целият съм потен, погледни, караха ме сега да готва. О, Милия. Много гадно. Поне ще научиш да готвиш. Не, имам, искам да си направя прическа. Аз ще направя прическа всичко. Лесна работа, спокойно. Абе, искам също да накърми смахна от живота. Искам да отида на барче, нещо. Гледай, потече от мен. Гледай, моля ти се. Това нещо какво е, бе, човек? Аз не мога сам, моля ти се. Добре. Точно смешно, ама гледай. Окей, ще остана с тебе. Ма това трябва да го запомни сега ти. Ще остана, окей, проблема. Хубаво. Ще го запомня. Тя готви ли в момента? Готви, ама... Какви са тия хора? Нали, хубаво ми е, когато влезе някой да готви, ама супер непознати ми е малко странно. Юли, ела да видиш да изключиш този котлон, бе, майко, че не го разбирам тук. Как да го изключа? Нещо месце знаеш ли? Нещо месце, пържолки, кебабчета. Месце, нека да дойде Митко, тогава ще сложа да вечеряме и ще видим какво ще ви сложи. Има. Добре, ама ще имаме сцена, нали? Ще имаме сцена. Добре. Само, че ще чакаме Митко да дойде. Добре, значи аз отивам в моята стая, като е готова, само ще ме викнете и аз ще дойда. Айде, Виктория, яйцата са готови. Юли, дай да сложим на татко ти да вечеря. Давай. Абе, то, че е смешно е, ама... Това е несериозна страна ми така. Трябваше веднага да си дойда, като му звънах. Как ще издържа с тия неговите ненормални родители? Приятелите не постъпват така. Абе, деца, кога ще се дойде Митко? От работа. Вече нямам търпение да разговарям с него. Ама нали ви казах, че работят без определено работно време? Добре, в колко часа се прибира? Ето го! Здравей, бе, Митко! Абе, какво става, бе? Абе, какво става с теб, бе, Митко? Как защо, бе? Иринчето ми каза, че сте се оставили. Как защо? Защо се получи той нещо между вас? Можеш ли да ми кажеш? Що те засяга? Как те какво ме засяга, бе? Как те какво ме засяга, бе? Така ли те възпитавах аз? Изнесах се просто. Не мога да живея с Не е вярно. Не е вярно. Иринчето ми каза, че не си се изнесъл ти. Тя те е изгонила, защото ходиш с други жени, черпиш ги по барови, насам, натам и момичето не е могла да изтърпи. Защо ме лъжеш? До кога ще ме лъжеш? Татко, вярваш ли на цялата тази история? Слушай майка ти. Побъди се и ти, Викторе. Скарай му се. Ама как така, бе? И ти ме злепоставиш. Питаш ли ме аз в Свиленград какво ще разправям на хората? Такава хубава сватба направихме. И какво ще разправям сега? Че Митко и Иринка се оставиха. Питаш ли ме мен какви срамови ще берем с баща ти? Ти си мой живот. Абе, не е само твой живот, бе, Митко. Това е нашия живот. Ти си наш син. Ма само излагаш жената. Ай, магнети пък ви. Цял ден мене ме тормозиха, сами така като се прибира да види какво е. При толкова жени и мъже тук на едно място прилично Майко, на мен ми е добре. Те са мои приятели, на мен ми е добре. Достатъчно ме изложихте. Ма как ще ти е добре, бе, Митко? Как ще ти е добре, бе? Боже, Викторе, какви срамови. Не е нужно с убиите.
Ама как може би аз Айде, ми син, да толкова хапнем. притеснено, че имам такъв син, бе? Как може такива неща да ни поднесе? Не сме очаквали изобщо от него. Ай, я да видим, хайде, сядай да идеш, защото яденето се да изстива. Хайде, елате да идете, елате да идете. Взимай, аз ще 20 кила стана. Хайде, хайде, Юле, дай да слагам и да вечерят. Голяма грешка правиш. Огромна. Вземи, прибили се при жена си. Татко, не искам. Ти бе, Митко, обади ли са на Леля Сигинчи? Да, троширка много обича. Обади ли са на Леля Сигинчи, да питам? Обади ли са? Звънна ми един телефон, да й кажеш, че си тук. Не съм звънял, аз работя. Как така няма да извъниш? Не само, че трябваше да извъниш, трябваше да идеш да я видиш. Абе, я веднага отиде да се обадиш на Леля Тинче. Абе, ти защо се обаждаш, бе? Ти защо се обаждаш? Коко. Аз разговарям с сина си. Майко, седни, моля те, достатъчно сте Аз те искам. Срами се. Срамота е. Хайде, Юле, да слагаме да вечеря. Направо не мога да повярвам. Хайде, че е гладен Митко. Не мога да ти Била кажа е на работа да еде и ще ми обещаеш от тази вечер, че ти ще се върнеш при Иринчето. Чакай, дайте му тук и чушката да хапва. Майко, виждаш ли при приятелите ми как се подиграват сега? Такива хора като тях едно време ще да ги изгоня на момента. Но сега ги разбирам. Мисля така редно, защото семейството ни си е най-важно. Ало? Здрасти. Какво става? Пратил съм ти снимките на мейла, обработил съм ги и съм ги пратил. Сега ще чакам да видим какво ще одобриш ти. Харесва ли ти? Добре. А за хонорара какво правим, да? Не се разбрахме за другата седмица, разбрахме се за утре. Не мога да не съм те разбрал, защото това беше изрично, като се разбрахме. В смисъл, разбрахме се, като ти ги прата. И какво да чакам се? Мене какво ме интересува постъпленията, бе, човек? Мене ме интересува да си взема хонорар. Аз съм свършил моята част от работата. Както съм бил аз лоялен, така искам и ти да си лоялен към мене. Другата седмица ще кажеш другия месец. Добре, ще се чуеме тогава. Какво става, бе? Какво става, бе? Какво да става? Шо го фърли така? Всичко наред ли е? Не е наред. Ами? Сега другата седмица ще ми платят хонорара, братче. Другата седмица кой знае какво ще каже. Стига, бе, за това, където ми каза сутринта, че трябва да снимаш дрехите по интернет. Да. Много гадно. Абе, не се притеснявай, виж другата седмица. Какво не се притеснявай, аз такива... До сега никога не сме случвали такива неща. Миля Дани, той един късмет има. Първо лелките, където искаха да го правят компаньон, сега и този, ако го завлече с парите. Пък той толкова голям талант има, дано не се откаже. Добре, това не е единствения шанс. Може да имаш друг шанс. Да, разбирам те, че това е трудно. И ако почна така и другите правят така, какво правим в този случай? Ма не може така да си хабиш нервите. Сядай тук. Може, да. И то така е много се говори, сядай тук и нищо да не правиш, нали, да не се нервираш. Ама ето сядай. Не може винаги да си отгоре. Не мога да седна, много съм нервен в момента. Стига, остави ти навира в момента. Моля ти се, стига. Не може винаги да си отгоре. Някой път си отдолу, някой път си отгоре, разбираш ли? Наистина, стига. Айде, ела да видиш какъв цирк, какъв панаир. Какъв цирк? Ева е цирка, тук е между цирка. Какво цирк? Ела да видиш на Митко родителите какво правят. Наистина, стига остави. Аре, ела да видиш. Стига, казвам ти сериозно. Абе, много пълен всички и така в шок. Айде. Значи. Може да така. Стига, бе. Няма да се нервираш. Аз много обичам. Ей, тук да идете с Митко. Да. Много хубаво, аз много обичам. Обичаш? И това и сладко много обичам, да. Обичаш, като ми дойдеш да помогнеш. Аз, защото хроничната дископатия и не мога да такова да нося. Доктора ми е забранил просто, иначе няма проблем, аз ще ви помогна. Ама ето сега примерно е това бурканка с трошийката, мога да го извада, защото много обичам трошия. Иначе обичаш да се хапваш, добре? Да.
Я, Юли, ела да го занесем тук багажа. Не мога да се обясня, да се остави другата жена и да дойде тук. Иринчето такава свясна и хубава жена. И так, къде си, бе? Ма къде си, бе, човек? Майка ти дойде, бе. Ма каква работа? Кажи на Боби да те пусне, майка ти дойде, аз тук съм сам, какво да правя, бе, човек? Еми, той тебе тук дойде, звъна на вратата и дойде. И я ми го дай по телефона. Ало? Ало? Абе, Митко, абе, какво е той? Каква е тази работа, бе? Да не знам аз къде се намираш. Ще отивам, звъня на Иринчето и тя ми казва, че сте се оставили и че ти се изнесъл от къщи. Идвам тук и те търся. Тя ми даде адреса. Може ли такова нещо? Поне един телефон да беше вдигнал, бе. Какво, майко? Какво, майко? Какво е той нещо? Така ли съм те учила аз? А? Е, как така скарахте се, бе? Такава свясна жена имаш, скарахте се. Знам аз за какво сте се скарали. Пред мен е свясна. А пред тебе не е свясна, нали? Дошъл си тук в този бардак с ума момичета, момчета в едно жилище. Ма как да не е, бе? Ма как да не е бардак, бе? Може ли такова нещо, бе? Толкова хора да живеете. Какво не е бардак? Я да се връщаш тук да се разправяме и след малко и баща ти ще дойде. И татко, че ще дойде. Много се притеснихме. Така като гледам майка му колко е бойна, май до вечера ще яде шамарите ми така. Внимавай, само да не започнем да се смеем, защото го умеем. Будо нападаме ефира, за да вирасем, каквото ни се полага да взем. Внимавай, и само да не започнем да се смеем, защото го умеем. Будо нападаме ефира, за да вирасем, каквото ни се полага да взем. Тук сме за наградата, не питай защо. Чакай да видите кой ще бъде номер едно. Браво. Вярвам, че станаха много браво, момичета. Да. Много ми харесват. Просто супер са, идеални са. Истински професионалист. Ще препоръчам на мои приятели задължително и изникне ли ми още веднъж такава работа, задължително ти си първи на линия. Много ти благодаря. Аз ще тръгвам, обаче ти се оправи тук нещата и аз идвам. И добре? ще ти изпратят долу. Айде, чао! Нещата вече ми се получават. До сега подхождах малко плахо, но клиентите ме харесват и съвсем скоро ще се прехранвам само с това. Защото го умеем, будо нападаме ефира, за да вирасем, каквото ни се полага да взем. Какво правиш тук, бе, Поли? Инце, къде, Марио, моля? Не знам къде е, може би е в склада. Къде? Стига, бе, нямаш ти достойнство и самочувствие. Ма не искам да говоря с него, наистина. Си. Не мога, искам да се уточня с него, искам да говоря с него. По-добре, бе, Поличка, стига. Виж как те унижава. Не искам да говоря с него. Не дей, ходи си. Говориш тук? Дошла съм да те видя теб, искам да говоря с теб. Какво да говоря? Не знам, ме изгони? искам да се разберем, да се Къде уточним, ела отиваш? да говорим. Ела, наистина искам да говоря с теб. Не, ела с мене ти. Аз си казах, че съжалява, ето че дойде. Всички са еднакви, много са ми ясни. И реших да се възползвам. В чужди ръце потърсил си близост. После се връщаш в последния влак. Забравям за теб, но имам ли избор? Нямам ли избор? Щупено, трудно, лепи се в страх. Боби, може ли за малко? Кажи ми ти. Трябва да се тръгна. Чакай, човек. Стига. Излезем с много успешна работа. Много успешна работа, човек. Знаеш, че съм сам днеска... Това тази глупост. Знам, обаче работа не е отложена. Нашите са дошли в апартамента. Ей сега колко че ме звънна. У нас са дошли? Да. Че кой ви посал по там? Сега колко ме звънна, казаха, че са дошли. Трябва спешно да се тръгна, съвсем сериозно. Добре, те вече са там, вашите няма да избягват, човек. Няма да се познаеш апартамента после. Няма да се позна апартамента, моля ти се, бе, човече. Казах ти нещо, бе. Дай да свършим тази работа, човек. Идваш ми по-рано, правиш ми някакви неща, които ме дразнат. Ти казах 5000 пъти. Едно и също правим всеки път. Омързаме от неговите мишлотини. Мама била дошла. Падане на 5 години, какво като дошла мама. Дай затворим